Националното сдружение Младежки глас. Здравейте на всички. Първо искам да поздравя доброволците на Български Червен кръст, защото те са основата на всяко това нещо, което ще продължи да дава добро, така както прави Български Червен кръст през всички тези години. Искам да кажа, че като председател на Национално сдружение Младежки глас, заедно с представителите на институциите тук и с Български Червен кръст, правим много за хората, но смисъла на това, което правим, е това, което ще остане като добър пример за тези след нас, за да може да продължат тези добри каузи. За поредна година нашата организация съвместно с Български Червен кръст Бургас и под патронажа на областния управител направихме в края на изминалата година едно мероприятие, в което събрахме добрите хора и в което помощта, която изразихме за реализиране на кабинети за първа до лекарска помощ. Всяка година по няколко училища в областта се оборудват с техника, с знания за самите лечица, как да оказва първа до лекарска помощ, което виждаме, че е много важно в днешно време. Тази година отново направихме едно много мероприятие, което обедини добрите хора. Именно това виждаме ние в Български Червен кръст и като пример. Това как да помагаш, както казаха и хората преди мен, това как да помагаш, как да даваш добрия пример, това е изключително важно за нас. И ние, освен в лицето на Български Червен кръст като добър партньор, ние виждаме пример за това как се правят добрите дела. И нашата структура, и нашите членове, смея да кажа, че учим много от това как се правят всички тези добри инициативи. Именно заради това искам да благодаря на Български Червен кръст Бургас, на ръководството на организацията и най-вече да погледнем отново към доброволците, към хората, които правят добро, защото те наистина са нашето бъдеще. Благодаря!